Скъпи приятели, очаквайте ни в София през декември на най-любимия ни мюзикъл «Приключения опасни» с герой сладко гласни цели три пъти. Мястото е НДК, зала 2, Азарян, а датите са 16 декември 17 часа и 17 декември 11 и 17 часа. Попързайте да закупите своите билети за най-голямото приключение, най-штурия купон, най-силната пена и най-веселото забавление! Спектакъл феномен, който трябва да стигне до всяко дете с едно единствено обикновено послание: да бъдем добри